отдалечете краката, опуснете стъпалата настрани, дланите са отпуснати до тялото, обърнати нагоре към небето. Опитайте се да подредите опашната кост, гръбначния стълб и врата в една абсолютно права линия. И ако имате нужда от някакви допълнителни намествания, може да ги направите сега. Както казах в началото на практиката, тези тибетски купи, с които ще работим днес, са за баланс на първа и на пета чакра, с която свързваме елемента Земя и телеца като знак, който отговаря на за тези части на тялото, за гърлото. Опитайте се да слушате звукът от купите и просто се наслаждавайте на този звук. Дишвайте бавно, продължително и дълбоко през цялото време. Позволявайте на звукът да прониква в всяка клетка на тялото ви. Отведете вниманието си към гърлото,
Светът е светло син. Визуализирайте светло синия цвят на пета чакра. И как той прониква дълбоко във вас. Сега просто се върнете към дишането си. Наблюдавайте как въздухът се движи в двете ноздри. При вдишване той е хладен, при издишване затоплен. Насочете внимание към звукът от купите. Позволете на звукът да ви облее. Сега се върнете бавно към тялото си и го осъзнайте. Осъзнайте го как лежи на пода, напълно неподвижно. Насочете вниманието си в пръстите на ръцете и пръстите на краката и лекичко ги раздвижете. Раздвижете главата наляво и надясно. Ако имате нужда, се протегнете хубаво, като след дълбок сън. Завъртете се надясно и не бързайте. Сега може много бавно започнете да се изправяте, без да отваряте очи. И занемете удобна поза в седнало положение, за да завършим практиката си, изпявайки мантрата ОМ три пъти. Съберете длани пред гърдите. Усетете допира на дланите си, топлината, която излъчват помежду си, усетете тяхната свързаност. Насочете внимание във върха на носа или междувеждието.
ще изпеем, както казах, мантрата ОМ три пъти. Поемете бавно и дълбоко дъх. Още веднъж. Разтрийте енергично длани. Положете ги на лицето, отворете очи и много бавно спуснете длани до гърдите. Намасте! Благодаря ви!